Ние живееме точно на половината. През другото време сме в сън. Ars est celare artem. Изкуството е в това да скрием изкуството. И ако на съна издържиме, значи сме чести, значи сме истински, значи сме достойни. Значи сме в нов живот. Съновеност, съновеност. What if the dream became a nightmare? Филмът на Камерън Кроу, който ни подготвя за революцията на ума. Алегорията на съня и сънищата, маската и човешките характери. Кое води човешкият ум и човешкият разум? Сънът е една статистика, статика на истината, на жестокостта, на измамата, лицемерието, изневярата. A mind-bending journey in a search for truth and humanity. Mind-bending journey in a search for truth and humanity. Death will be wiped from your memory. I guess I missed that one in USA Today. Първата сцена от филма Манхатън, Стейтън Айланд, Бруклин, покривите на небостъргачите. Защо отворете очите си и защо този демоничен женски глас? Какво значи демон? Демон, това значи да ти знам моното. Този демоничен глас ми бълкаше в моето моно. А моно значи таинството с така наречения Бог, с моите сакрални неща, моите иконни неща. Защото този филм, самото начало те наостря да бъдеш сензорно-сетивно-сензориум. Тоест да хващаш и движението, и тишината, и звука. Всъщност един загадъчен шепот. Да, буквално да, ни да. Промъква. Повтаря се. Апостол било, защото апостол пъти рее, апостол. Удостоверение, устойностение, апостоление. Всичко е достоверно.